Ко става, хора? Аз съм Аркрик, не искаш да направим томбулка в Arctic MC, обещаната поради 80 абоната. Тъй, както казах, ранкове ще бъдат премиум, Multi-VP King. Ако ще се запишете, трябва да харесате клипа и да напишете запис и името в играта. И тъй да видим сега кой какво печели. Тъй, първия, който ще го изтегля, ще печели 3 MC мокелови, един VIP токен, 2 нормални токена, 2 спаунеркия и 3 Arctic келови и като цяло ранг премиум. Втория, който ще го изтегля, ще печели ранг Multi-VIP, 6 легендарки и кита на Multi-VIP-а. И третия, че го изтегля, ще печели ранг King, кита му и 6 легендарки. Тъй, какво друго да кажа? Теглянето не знам, след една седмица, две, зависи. И чао! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.